Влога от Драчево започва в Драчево. Къде дори да започне? Можеш мен да започне, но не се сети. Ето ги идват. Имаш ли пладените? Да. Какво снимаш? Ще правим влога. Ще направим камерата. Това е бъдещия Роналдо. Това е Роналдо отзаде. Кажете, Аз съм големия Роналдо. здравей на влога. Здравей. Това ще е влог номер 2. Той извади елката да смята. Да, той изкара елката човека преди малко в магазина. Така стане. Дай да говоря. Отивахме с Тимчо в магазина, с Роналдо отивахме в магазина. Аз съм дебелия Роналдо бразилеца, това е Роналдо португалеца. Колко предаваш ли това? Точно. Да. Не обръща сега. Аз ще го редактирам, спокойно. Така се прави влог. Точно така се прави влог. Добре, така ли ще? Точно така ще. Ай, начало на влога сега! Снима ли това нещо? Снима. Тъй. И отивахме в магазина, взехме някакви сладки, срок не съм гледал, защото и да не съм в срок нямаш какво друго да взема. Май се стига. Да, бяха малко подучи кучийки, на тъмно беше в магазина, цените бяха с черен маркер, отиваме в Драчево, ние сме в Драчево, тук ме пошли в дупката, готово. С чишко да не излизат, да не излизат. Да виж как ме погледнат, че съм в Сега, магазина. много бързо говориш. Говори нещо, не смислен. Аз ще го редактирам. Аз ще го редактирам. Той ще го редактира. Почина ли? И изкара елката човека, защото трябваше да сметне 2,82 пъти колко е. По две. Обаче елката нещо не тръгна, да показва само 0 и аз го успокоих, че е 5,60, след което исках да му дам точно, като дадах 3 по 20, мисля, че ми е през нова дупка, но камерата има стабилизация, няма проблем. Няма стойка на телефона, ама нищо. Трябваше да вземе. Малко пицари тя влязат в... Еми така е, сега отиваме и ще разпънем палатките, може би като слезем. Кой ще прави Това е Гошо. Малката корса. И пусни малко не. Как се обръща камерата? Отпред ми назад. Не се Спре обръща. го и го пусни от начало. Много поздрави на кичета. Дет ме дойде. Явно е трябвало да дойде, но не е дошъл. С приятелката си щял да излиза. И какво не е хубаво така правиш, но ти се знаеш, нали? Не те опреквам, но ти го казвам. Сега прости да ма. Простено ти е сега. Няма да го нареждаме. Няма. Момчета, Само зад камера. има коса, после ще кажете някаква коса, някакви работи. Кико другия път да дойдеш, защото Другия път ела. ще е интересно. Поздрави за на да компанията от мен родник. С песента. С песента на Кичка Бодурова е едно лале. Не е лоша песента. Цвят кафя. Не, Дянката го няма. Много поздрави на Дянката, дето не дойде. Не казахме го. Не сме му казали, в момента отправяме поздрави. Поздрави на цяла България. Между другото, в момента учим на палатка, ще вали. Кристиано Роналдо и неговата Португалия. Ние сме като викинги, значи ще се справим, да. И само искахме да вметнем, че Роналдо до вечера играе, чакахме този матч 3 месеца, ние учим на палатка. Сме много адекватни. Така ли? Да, Португалия срещу Босна и Херцеговина, 21:45, пряко по Диема Спорт 2 вероятно. Ние ще стискаме палци за мореплавателите да вземат този двубой и да преминат успешно напред. Но пък Спрем от предия пътя. то отпред няма път, спирам. Ма ти фащаш отстрани това. Разбира се. Вместо да- Ама тя ръката иска да почива. Къде така да седя? Не съм огледал. Добре, стига. Все добре, сте добре. Митко в момента реже някакви дърва. Не ги реже там, чупи ги. Това ще направи огън или по-скоро крак за пейката. За пейката ще да прави крак. Най-големият готвач. Каква бицара прави. Телефона ни издържа на натиска. Малко ще фащаме риби. След малко ще има... Стивчо трябва да запали огъня първо. Също ще прави огъня. Се пробва. Ето, той тук ще разбере, че трябва да прави огъня, но е готов. Тук е стола, този стол само ние знаем какво се е случило на него. Там са палатките. Това е Гошто, човека без който... Ето, Гошто, той маха. Без него няма да се случат нещата по начина, по който могат да се случат днес. Това е на Валю палатката. Двуместна, триместна, за много хора. Това е палатката на Митко с топ матрак Друмело, меморипяна. Ще ядем на земята, ей там. По-лош разказвач може и да намерите. Съмнително, но за без пари и аз ставам.
Така, мъчи едно пиренско метко. Само да не му бутим пиренското, защото става беля тогава. Сега ще ви покажа най-хубавото местенце и то е реката. Шегувам се, беше най-хубавото. В момента прилича малко на тиня. Не мога да се обясня защо, може би защото е била топла зимата и ни е понесло. Но нека да не се разсеяме от действителността. Огънят ще бъде готов след малко или поне ще има някакви наченки на огън. Там горе се очаква да дойдат бежанци до вечера, но ние няма ги гощаваме. Ще им направим капан. Ще му строим засада. Ще на Митко татко му какви тасове е сложил на колата. Направо се заспали. Тия тасове са идеални за моята кола, между другото. Аз съм ги разглеждал, ма те са 15. Те няма да станат на моята. Ето може да видите тук. Като болтове направено, наистина много готина изработка. И за да не бягат, има опашки. Кой са земни гуми? Това не съм го снимал. После тях ще запалиш, сложиш малки клечки, те ще запалят по-голямо. След като е толкова запознат, направо той да се го направи, да? Мите, имам един въпрос към тебе. Жоро Игнатов съм. Истинско съображение, че до нас има коли, нали? Блъскай се, блъскай се, да не сте пълен мирата, не сте оставили. Виж, чупи камъка, но... Наистина щепи камъка. С дърво камък чупи. Аз играя Майнкрафт, вие знаете. Главата на един беженец. По принцип не харесвам хората, но Гошо винаги съм го уважавал. Разцепи една, представи си го това на това е 1 метър бавно, метровка му викаме, разцепи го наполовина. Знам какво му съветвам. И за кой викам го цепи, смейте. И накрая го фърна в огъня и го изгори. Това си го заснел, между другото и го знам. Да, в предния влог може да го видите как се казваш в агилатор, не виж? Агилатор. Агилатор ли? Защо така се казва? Защото когато Гошо каза алигатор в лодката, показахме алигатор като хората, когато ти веднага отговори с агилатор, понеже се обърка, го показахме наобратно. Алигатор ли? Агилатор ли? И оттам заглавието. Който не знае да е гледал цялото видео внимателно. Това е. Ето ги. Това е за тъмния. После ще се къпим. Ще дойдете след малко. Сега, преди да приключим този кадър, ще ловим рибка, да. Ще ловим. Имаме един въпрос към Митко. Защо посред юни кара с земни гуми? Земни са, да, аз съм ги заснел вече, не можеш да избягаш. Ще ти вземи картон. Картон? Аз казах на Стивчо как да пали огън, сега той ще запали огън. Сега Стивчо ще покаже нагледно как се пали огън, като в 5 Minutes Craft, само че за 2 часа ще го направи. Точно 2 минути им трябва да го запалят. Това е важно, защото батерията няма да стигне за повече. Дай на Стивчо да го запалим. Стивчо? Стивчо? Предай на Кевин. Предай на Кевин. Кевин. Предай на Кевин. Предай на Кевин. Предай на Кевин. Ето сега е момента на истината, Стивчо поема огъня. Маски, които ни трябваха до преди 3 години, но сега вече са само за подпалки. Пак ви казах, ако натварвам във видеото, не сте си платили за достатъчно бърз казвач. Това са клоните, с които ще направим огъня. Това видео е достатъчно добро да влезе и в TikTok. Не, там, не чакам. Да. Върху тях трябва да има някакви малки тръски. Много по-малки. Може би трябва да клекна, за да кажа по-добър ъгъл. Колкото съм по-внимателен сега, толкова по-малко ще обработвам после, така че... Начинаеш ли, да? Това трябва да действително на факта. Това е като 70 на било. Пала. Да. Очакваме огън. Сега да видим дали маските горят. Ако не имаме една газова кола, тя ще помогне, ако се наложи. Много вероятно, за да не горят. Тръгнаха маските. Ще тръгнат втори път. Трябва ето така да стане, ето като това.
Тръгна, огъня тръгна. Синьото да тръгне пък. Синьото да тръгне. Ето и Митко ми каза преди 20 минути да извадя синьото от багажника. Познайте. Готово. Стивчо направи свой огън за по-малко от минута. За по-малко от 20 секунди. Ти паря. Да, то нагрява. Ако я фърлиш вътре, ще тръгне по-бързо. Ще гръмне. Да се надяваме, че вече ще тръгне. Щом Гошо казва това, значи нещата се получават. Часа е 3:21. 3:20, значи. И вече имаме огън. И вече имаме огън. И сега отиваме за лов. Палатките отиде за Отиваме на лов и ще се правим с карички. Правим рибка и каймата не ни трябва. И сме готови. Хванем жаби, жабешки бутчета. Жабешки бутчета. Митко е пироман, много обича огъня. Чакай, че го хванем от този загъл с огъня. Плюс мушичката, която му е на главата. Браво, момчета! Айде, машинки. Браво, браво. Сега, едно плаче да пускаме индиански сигнали. Ай. Сега чакаме бежанците. Чакаме бежанците и ще танцуваме като нестинари, да ги плашим. Ето тук в момента Митчето изчиства пътя. По тази пътечка от тук минават, за да могат да слязат до реката реално. И както миналото лято или по-миналото, всъщност по-миналото, плаваха с лодката. Сега изчиства пътя от всякакви треволяци и плевли, за да може да се достъпва по-лесно и след малко ще ловят риба. Но преди това може да видим на Стивчо огъня, който така добре се разраства, че искам да си направя вече яденето. Тук Валю е почти готов, той си е готов, даже снима палатката и е събрал супер много дърва, докато аз просто обикалям с камера. Не бих казал супер много. Но е събрал приятно количество, което се забелязва лесно. Гошо не мога го локализира, може би търси беженец. Ака. О, той Ака. Няма да го тормозя. Бих могъл, но по-късно. Ето го. Ето Акъл до реката, ходил за вода. Това е Гошо. Гошо е много съобразителен и по принцип дори някой да е забравил нещо, той винаги намира алтернативно решение. Не знам, че не можах да кажа думата алтернативно. Сега поставя вода, но той ще сподели с нас защо точно поставя вода. За да размекна малко почвата, да мога да го набия още по-навътре. И така ще имаме максимално здраво кръче за пейката. Тук на точно това място Гошото и Митко, не аз, истинския Митко, са правили тази пейка и една масичка, много готина масичка, която съм имал честа да седна да я ям на нея. Преди 3 години я направих пейката и поставихме ето. И Основи. две основи. И те от 3 години не са мръднали. Обаче другите две, защото са малко по-на склон и 2 пъти вече се налага да ги сменяме. Ето това обяснява ситуацията, която е в момента за поправянето на пейката. Може би ако пусна камерата, може да съм по-полезен. Добре. Сега, можем да видим докъде е стигнал с косенето. Ето огънят колко е добър. След малко ще се върна да фърля още някоя пръчка. Що не слизам долу ли? Защото първо, че не мога. Второ, че отгоре се снима по-добре. Тук е момента да споделя, че Митко не умее да прави наргилета. Шегувам се. Този огън, който намаля. Сега отивам да взема пръчки. И ще се оставя хелчето до тук. И ще взема пръчки, за да продължим огъня. Ще натиснем на 0,5, за да хващаме по-добре. Тази камера е много нагоре. Не съм стъкнал в тези пръсти. Така. Добре, не го фърлих много добре. Трябва да поддържаме огъня, защото в крайна сметка, след като сме го направили, е хубаво да го имаме за максимално дълго. Вечерта тук става студено. Затова ние ще направим така, за да ни е максимално комфортно. Не само в палатките, но и тук, край огъня. Този голям клон също идва тук. Добре. Кое гори по-бързо от дървото? Суха трева, разбира се. Затова ще вземем малко суха трева. Може да развали малко миризмата на огъня, но ще тръгне по-бързо. Не, много силно да направим сметка за това. Супер! Ето го ми така, с шестата шапка като моите. По-скоро аз с него със същата като него. Какво? А палатката ли? Синьото.
До напредници вътре има сини, до напредни назад. Ясно. Ето го нашия капитан, нашата алфа. Нашата бета. Нашата алфа. Ние сме бетите. Ние сме бечи. Ние сме гами. Ние сме маняци. И сега ми така ще постеля. Спелям, ако го намеря. Тук сме си взели храна, енергийни напитки да държим будни. Тук имаме гъби, взели сме чушки, пеперки, хлябче, водичка, сокчета, колички, нагилета отзад, бира, курва, гринчуци. Чак имаме баклажан и има един баклажан, 3 чекички, килограм лук. 2 кг домашни, не знам кой ще ги яде, но ги имаме. И много чушки. Всичко е Тук и жеца, и след малко ще е сготвено. Уважаеми последователи в YouTube, това е палатката. това е палатката, това е Ето как изглежда отвътре. матрака. И се очаква да сложа още 3 неща отгоре му Отгоре. и после евентуално хора да влязат. Според мен ще има място за 3-4 хамстера максимум. Само погледнете за какво става въпрос. Може би ако го отворя. Погледнете само за какво става въпрос. някой народна песен, ще да ги спя, ама. Не ги знам. Ай, племето ма чака. Връщаме се. Ние направихме повече неща от тия, дето участват в игра на вода. Ето ги алфите. Надо го отваряме. Племето ма чака. Ето това само Ами аз ти казах, не това стигнато бе. Да направим, това е спаренето. Връщайте, ще дам. Хората се внимава. Айде, пускай. Ай, още малко такова. Да има за... You shall not pass! Точно, каза на беженец и той тръгна в обратна посока. сделай ми калян. Моля? Калян. Калян. Каляна. Що значи? Какво значи на разглед значи? Батко ти на руски ще учи. Уваш ли, Мите? Чопнал ли се? Горило в морето. Чак горила не е. Кажи здравей на Бога. Коста, пиче. Коста легенди. Страшно? Да. Нататък като ти става още по-дълго. Красиво ли е на там? Ето го и повеца. Добре сме. Его митката. Вижте какво направиха тук. Ще си готвим. Ще пушим, ще пием. Също ще едно на регленце. Ще се напием вечерта. Това че му да спим. Да. Там се пекат Чорапите чорапче. са. Печени чорап ще ядем днес. Вземем 3 въглена и ги слагаме на огъня. Влога продължава след рекламите. Тук сме. Ето ги. Наргилистите. Валката идва. Нещо чета. Само да кажем наргилите, аз съм го правил. Така. Добре. Аз исках да ви покажа. Да ви покажа как изглежда. Това е майстора, това е учителя. Те учителя. Майстор. Да, така. Сега мълчиш. Преди малко ти глупости говориш. Да. Нареждаш ги половината на Сега трябва. заед да разпава. Сипаш им. Да. Сега тук Така съм мълча. Тия правят маса. Майсторска изработка. Вижте Добре. какво става въпрос. Сега слушаш, ще да им покажем как е вътре във водата, нали? Да. Сега. Ако искаш, ще им покажи аз. Огънчето, това е пещ. Тук я направихме с гъщето. Майсторска работа. От тук Митко огъня е слаба и тук е дима. От тук дърпа Истинския дим е въздух тук. и горе. Много готино. Сега реката е малко леш. Сега ще влизам.
Заради вас. Само за вас! И само заради вас! И само заради вас! Това зависи за втори, трети път влизам. Малко им писна. Така, обръщам се тази камера. И ми спирам из клипа и почваме от начало. Сега ще гледа да ви покажа как е много водорасли. Тук прави салата, един червен домат и 2 краставици. Малко лук и още малко мухи. Вече пушихме наргиле с мравки, сега може да ядем салата с мухи. Ще го изрежа. Не, ще го цензурам само. Ще го замаскирам като на японско порно. Добре, ако не мога. Ух, стана на пихтия. Готов е за салца. Така, сега показваме нарязване на домат. Не пада, пада. Еми, дигнем. Нарязат един домат на купчета, след което изчаквате 3 минути да се охлади. Преминавате му към краставицата, която няма да я делите, но със сметка на това ще ядете. Един мъдър японец веднъж казал: не вярвайте на хора, които се казват Димитър Червен тениска, че някой ще ви измия доматите. Особено ако вашата чешма е на дърво. Той човек иска ти помогна. Няма живеем. В момента това е най-скучната част от влога, ти дори не казваш нищо, само режеш. Правим салата. Два домата, 2 краставици. Наука някой го нарежа. Ми това е. Влога продължава след малко от масата. След малко от масата продължава влога. Ако падне батерията, може да стане блок само. И ако някой иска да ме спонсора... Знаете. Ако бяхме сваляли рибка. Не е късно. Един шаран да повикаме, ако дойде. Тук шаран не знам да е. Как е една вечер един кит, който е за малко само. Като чудо, защото лохнеш тук ли ми разум. Той ако ли имаш И как? Има. русалки. Русалки не съм срещал, ама делфини съм виждал тук. Кит. Къде е делфин, къде е кит? Слушай, ако от риба не разбираме, то от китови поне... Ние съобщаваме кит. Не, голям делфин. Имаше един делфин, даже мъчето ми го беше показал, аз не му вярах. После аз като го видях, се уверих. Много мрази вече падна мишалата. Гордън Рамзи. Гордън Рамзи. Спираме влога поради Мишев интерес. Ще продължим като се стъмни. След рекламите по нова телевизия. Останете с нас и след прекъсването. Ти няма да видим. Няма го видят ли? Ще го гледат точно 3 човека. Ще го качим, разбира се. Качвам го в YouTube. Моля всеки, който пожелая, който... Ма трябва да го обработи. Да. Тук ще изрежа по-една работа, да говоря, защото ще оставя дете не съм говорил. Тоест 2 минути. Вълкчета от гората. Да. И така, нека всеки, който харесва такива неща сред природа, сред храна, Да пази чисто. да пази чисто, Ходи в гората, ако пали огън. да пали като хората, да го гаси. Да го гаси. Не, Да прави буклуци. Кажа Да се. събира и другите буклуци. така. Да се прибере и той буклука. Да се прибере. Ако остави буклук и се прибере този биологичен отпадък без да се е събрал своя буклук, значи пълен буклук. Сега е време за лука. Време да ревем. Аз как мъчо с караната. Странният начин да газваме. Няма проблем. Като пица. Нека на всеки, който му допада тези типични български салати, да даде едно лайкче, да сподели видеото, да се абонира за канала. Да режеш лука и да ревеш. Да. То заради цената, но не заради. Да, не си не към банката, защото след 2 години ще има още едно ново видео. И тук е бутончето за дарение, нали? Най-новото бутонче, може и него да натиснете. Още една краставичка. Още една краставичка. Как е там положението? Може да пуснем един Patreon. Това е последното ли е вече? Не, имам и наденчки. Добре. Ама... Еми да, ама аз исках и зеленчуците да направим. Да му е вкусно. Много матигана вече е така, че сега няма къде ги сложа. Ще ги сложим в някакви чини. Влог. Чакай, ще дам. То се е бомба. Продължаваме. Положението е
Пега. Пиян съм. Добре ми. Не, май съм изморен повече, отколкото съм пиян. И... добре. Много е хубаво. Мога да си горим. Валято. Че я да ми поканим татуса. А ще ни кажеш ли какво значи това татус? Можеш само да се навидиш. Това е какви са? Скандинавски руни. Гавата видя ли? Да не е отровна? Не. Ето ги. Как сте, момчета? Изморени. За какво иде реч в нашето обсъждане? Не снимахме как? Митко разцепи дървото. Кое е дърво? Но дебело дето в момента гори. Гори не? А пък той го разцепи, защото искаше да наточи мачетето. И той точи мачетето и му казах, че ще е наточено, когато разцепи дървото. Така ли каза? Да. Да има. Ей, как те е загал? Снимай масата вече, като е готова. Так, светни му там да види масата. Цъкни прожектора. Не ще изкочи допълнително в заден план. Не, това е маса. Такова върни, така. Огъня... Я се ме обижа нещо там. Деца усмихва. Няма никой. Вие какво става? Голяма песен. Гръцко не си пуснал, ама тая песен е хубава. Можеш... точилото е до теб, може да наточиш. Утре се доставям. Дай сега шантър. Това е от нас тази вечер. Утре ще се видим. Ай. За утре плана стълбички надолу към реката. Те ли? Да. Ми ще трябва да стане по-ранчо. Лека. Айде. Добро утро. Успешни млади хора. 8 часа. Спах в колата. Доста добре беше вчера. Пинахме, хапнахме. Само че аз събудих много гладен нещо. Не съм ял достатъчно. И наберах една кутия с бисквити. Отивам да си направя кафе. Да се чувам на столчето отвънка. Станали, готвим наргилето. И... Единият дреме, другите спът, защото цяла вечер са будували. Сядай. Реката, знаеш какви големи риби видях преди малко? Кефали. Пак ще се изкъпи, аз не искам. Така отивам да направих съм кафе. Мейп с чашката. Ще направим наргиле. Така и не можахме да ви покажем нашите гости. Аз чукръци, които направо ни привлекам местенството в следващите няколко часа.
Тръгваме малко по-рано от очакваната. Сега ще им отворя шкафа. Че си изкарахме прекрасно. Да. Изкарахме супер, даже не се Спахме се. пребаше. Май. Спахме се. Витко, да съм спа. Виж, гледай, дай заека, заека. Тук някъде се скрива. Виж, големи са, да, ама. Ей, тук някъде ще. Ето го. Честно ли? Да, ето. Ето къде? Да. Заедно. Стенърче.